तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक की आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един ритуал, с който ще си върнем откраднатата съдба, всичко, което враговете са ни отнели, и то ще бъде с наказание, естествено. И ще връщаме душата си и ще връщаме всички частички от себе си. Там, където сме страдали, как човек губи частички от себе си, там, където, примерно, човек изживява някаква негативна ситуация и му остава като негативен спомен, той отделя свой фантом и негово копие продължава да живее, да съществува и да преживява дадената ситуация, и това източва енергията на човека. И поради тази причина така възникват така наречените субличности и човек не може да живее нормално, защото различни негови части водят различен живот в времето, в което са заседнали, и така човек се травмира и не може да се радва на живота. И затова ние днес ще чистим също така, ще изчистим крадници, всичко каквото враговете са ни откраднали и отнели, всичко ще си върнем, открадната съдба, душа, ще се възстановяваме, ще ставаме цяло. Това е експресна чистка, много силна, която чисти всевъзможен негатив. Също така ще чистим и всичко, което ни е причинено от враговете, естествено с наказание, който ни е отнемал благата, който ни е завиждал, който е ходил при различни практици, за да поръчва някакви гадости, за да ни вреди. Виждате ли как гърми свища? Нали, в момента се разрушават всички кълдовски замки, непрогляди, мороки, кълдовски защити и всевъзможен негатив, който има върху вас. Кажете своето име. Сега сваляме всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици, които има върху негатива. Кажете своето име. Естествено използваме руни. Руните, като сте ги гледали един път, те вече ви познават и работят за вас, като можете да спите на тях. Задължително е да гледате рекламите или да направите добро дело, или да запалите свеж като откуп за Велики Один и великите богове, с които работим, всички богове и богини от Асгард, Валкирия, както и всички божествени егрегори, с които работя, които в момента призовавам да започнат работа и да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, и да ни освободят от всевъзможен негатив, магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии, и се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнаха всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия
от всички сфери аспекти на вашия живот. Кажете своето име. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сега активираме руническото изчистване, руни глифи, галт ставове, всичко, което ще използваме. Силата на Велики Один, силата на всичките лица на Один, както и силата на всички богове и богини от Асгард. Активираме за, кажете своето име. Дадения став със силата на руните, глифите и литерите намира всичко, което е негативно и вредоносно за, кажете своето име. И примахва всичкия си възможен негатив от всякакво естество, произход и срок на давност, чрез си възможна магия, направена на, кажете своето име. С цел причиняване на вреда във всички сфери аспекти на живота на, кажете своето име. И напълно го унищожава. Примахва се всички си възможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички блокажи, прегради, препятствия и негативни въздействия от всички сфери аспекти на, кажете своето име. И със силата на Один, силата на всички божествени егрегории, силата на Висшия съд, силата на 9-те, силата на 12-те и силата на дадения став се разбиват всички ключалки, катинари, черномагични защити, защитаващи негатива от изчистване, като напълно и безвъзвратно ги унищожава. Заедно с всички порчи, проклятия, блокировки, блокажи, затваряне, връзване и блокиране на сферите на живота с силата на руните Хаглас Квьорд се прекъсва порочния кръг от проблеми и се връща обратно успеха и просперитет. Дадения став работи без вреда за физическото, психическото, емоционалното, енергийното здраве, както и без вреда на всички сфери аспекти в живота на, кажете своето име. Без вреда на всички близки и родни хора, кажете имената на близките си хора, за да работи без вреда. И без вреда на домашните любимци. Както и дадения став позволява на, кажете своето име, да извършва всякакви енергийни действия и работи в хармония с всички други енергийни програми и ставове, които, кажете си името, използва. Активира се в името на Велики Один и всички богове и богини от Асгард
и всички божествени егрегори в името на Висшия съд и съвета на 9, силата на 12 и всички духове на любовта, стихиите. Дадената програма получава енергия от враговете на, кажете своето име, черпи енергия от всички естествени източници, от космоса и работи до пълното изпълнение на поставената пред него задача, след което се освобождава с любов и благодарност. Така, продължаваме. И тъй като от тук нататък започва въздействие, което ще наказва враговете, някои неща няма да ги казвам на глас. Сега започваме да връщаме съдбата си. Открадната съдба е когато някой вземе вашите блага и ги използва и краде вашата съдба. Също така чистим подмяна на съдба, когато вие трябва да живеете щастливо, са направили така, че вие да живеете нещастно и да страдате, както и чистим изломна съдба. Т.е. когато е разбита, унищожена и отново човек не може да живее така, както му е написано по божествения порядък. Сега възстановяваме съдбата на, кажете своето име. Кажете си името. Кажете си името. Кажете своето име. Връщаме съдбата. Кажете си името. И се отварят изцяло пътищата за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сега ще накажем враговете, завистници, ненавистници, съперници, клеветници. Кажете си името. Кажете си името. Кажете си името.
Виждате ли как не искат? Така. Връщаме всичко обратно на враговете, всички сплетни, слухове, негатив. И подсилваме. Така, сега чистим всички фантоми, които сме създали. Кажете своето име. Връщам себе си като се възстановявам и събирам всички свои фантоми, които съм сътворила. И са пуснати от мен в пространството. Кажете си името. Съзнателно или безсъзнателно, когато и да било, в сегашния ми, миналия ми живот или в другите измерения, в които съществувам. Изчиствам всичките си фантоми от негатива и ги приемам обратно чисти, светли, изпълнени с Божия благодат, радостно и с удоволствие. Това е моята сила. Възстановявам си силата. Кажете с мен, възстановявам си силата. Чуждите фантоми, кръв, които пият моята кръв, които ме изяждат и които разрушават моят живот и изземват моята сила, ги връщаме обратно към хазяите. Тези, които се съпротивляват, ги унищожаваме. Кажете името си. Отсичаме всички негативни канали, всички чужди фантоми, които са прикрепени към, кажете си името, и са изпратени с цел да ми вредят. И енергията от тяхното унищожение на всички чужди фантоми и всичкия негатив взимам за себе си. Кажете своето име. Като компенсация. И тук ще прочита някои неща, които не са за слушане. Така, кажете своето име.
И сега си връщаме обратно душата. Кажете своето име. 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 Като в този обряд има и поставена агресивна защита. В момента, в който кажете си името, се изпрати някакъв негатив, веднага се връща обратно към врага, като разбива неговите защити и му връща веднага това, което ви е изпратил. Като всички програми работят без вреда за физическото, психическото, емоционалното, физическото, финансовото здраве, енергийното, както и всички сфери аспекти на живота, без вреда на близките и свободно и на домашните любимци, като свободно позволява да се практикуват всевъзможни енергийни практики, работи в хармония с всички други ритуали, които човек, кажете си името, ще извърши, както и с всички други мои ритуали на канала. И работи в хармония с всички божествени егрегори. Така че с тези програми може да ходите на църква, на манастири, в джами, където искате и да правите каквото искате. И всички програми работят до пълното изпълнение на поставената при тях задача, след което застават като защита на, кажете своето име. А тези, които трябва да се освободят, се освобождават с любов и благодарност. В името на Велики Один, всички богове и богини от Асгард, както и всички божествени егрегори, с които работих. Благодарим! Всички програми работят с силата на нашите врагове и на нашите близки, като даваме своите врагове като откуп
и тяхната енергия служи за наше изцеление. Също така и прибираме всичката компенсация, която ни дължат за нанесените вреди. Ритуала е доста силен, чистката е доста силна, може да се гледа всеки ден, ако ви понася добре. Също така може да го гледате на 3, 7 или 10 дена. Ако при вас положението е доста тежко, препоръчвам ви да го гледате на всеки ден, ако го понасите добре, ако не през 30 дена. След като сте гледали веднъж руническите ритуали, може да спите на тях, като след това, когато можете, запалвате свещ или правите добро дело за компенсация. Също така може да ги слушате и без звук, работите без звук, защото ви познават всички програми на канала, след като сте ги гледали веднъж. Също така, когато си ги пуснете да спите на тях като плейлист, тогава рекламите си работят автоматично и това ви служи за откуп. Благодаря на всички, ви очаквам с добри новини. Чао, чао!